Видеото е заснето на този звяр. Джирикс. Дъето трик. Линк в описанието. Здравейте, пичо, и здравейте. Добре дошли, аз съм Преслав Трети Иванов. Ето тук е Снежина Пискова, моята най-добра приятелка, която живее в Холандия. И днес ще играем с Blue Baby. Снежи, днеска ще си говорим с теб, приятелко, за живота ти в Холандия, за това как въртиш пици и като цяло се оправяш сама с незгодите на студентското съществуване. Също така ти ще посъветваш хората никога да не стават студенти в чужбина. Да, хора, не го правете, това е много голяма грешка. От всякъде ви се набива, че е мега оферта, обаче това са просто комплексите, които собствените ви родители избиват чрез вас. Защото те са живяли по времето на комунизма и затова смятат, че всички от нашето поколение трябва да станат преуспели в контекста на капитализма. Но истината е, че това са просто техните собствени мъки и тревоги. Да. Така ли е, Снежи? А, така. Защото всички са носили еднакви панталони. Бе, кажи ни първо, какво правиш ти в Холандия? Дай да започнем с това. Аз уча и правя пици. Учиш и въртиш пици, пици. Водя много вълнуващ живот. И как стигна до там, за да оцеляваш, да трябва да въртиш се от пици? Остани, бе! Какво, бе? Има се там, защото нашите няма пари да ме издържат. А тогава, ако няма кой да те издържа, защо подява ли ти си в Холандия като начало? Заради комплексите на собствените си родители ли? Не, те нашите искаха да седа в България. Така ли? Да. А, значи ти си блудният син, който отишъл да назубрило. Така ли? Не, просто исках да е така да имитирам се и да кажа, че... А, да имитриш, но съм... Да, това, което аз искам да се... Аз имитрих, но сега така станах стример. Ето, виждаш ли? Разбираш ме, нечи. Да. А, какво учиш? Уча Media and Entertainment Management. Media and Entertainment Management. Да. Това означава ли, че можеш да работиш за Riot? Еми, честно казано, между другото, понеже другата година имам такова стаж и много мислях дали да ходя в Riot. Обаче малко се подказах, защото... Не се чуваш добре. Не, оферчичка. Да ходиш в Riot ли? Що? Всъщност оферта обаче... Те са много долни хора. Долни кифли? Така е, да. Какво ще кажеш на всички долни кифли? Знам ли това, някакъв лаф ли? Как така? Ми е така. Ти от коя планета падаш? Ти Спенса не си ли слушала? Ми. Глед сега, аз живея последните 2 години в Холандия, така че не съм up to date с всички нови иновации. Е, чакай бе, това е Спенса бе, Снежина, ти си била в Ташкена, той като е правил New Millennium Records. Съжалявам, не съм запозната с толкова underground културата на България. Снежина! Той е... Патриарха на БГ Рапа. Апостола. Той го е създал, за да може такива като тебе да са неблагодарни и да го имат. Той свива 130-ка рап енд рол. Той се направи бизнес с лищчета. И ти не знаеш. Какво? С лищчета? 130-ки, да. А, ти си там в Холандия, ти трябва да си наясно с 130-ки. А, я кажи, в Холандия има ли яко кошче? Има някое друго проще. Хе! Ебе, има. Ти заби, ама не съм пошил е така. Моля те, не се дръж вулгарно. Гледат ни млади хора. А трябва да те цензурирам. Аз говоря само истината. Ние сме хора с отворен ум. Ама чай, не мога да казваш павка ми деба. Мисля, това са грозни гъми. Значи, Преслава, ехи, че не ми се прави на светена вода, не напита, защото те знам как псуваш като долен каруцар. Чакай, виж, сега това е ловешки, първо. И второ, това е моята професия, Снежина. Моята професия, ако влезеш в длъжностната ми характеристика в Twitch, или погледнеш на гърба на книгата, която написах, пише стримаджия и каруцар. Тоест, аз съм и стрима... И общо взето и ловец съм и рибар съм, нека така да кажа. И ловец съм и рибар съм. Ами на мен това ми влиза в личния характер.
да казвам това, което мислям, така че... Ти нямаш характер, опа, чакай, че не съм си спрял звука на скайпа, не се безпокойте. Знам, че вече дадахте пауза на видеото, за да проверите дали това е вашия скайп, не, спокойно беше моят скайп. Не е леко. Но снежина свива, 103, изкара пенрол. Тя да каже една много яка затапка, ама няма. Кажи. Значи, Снежина, без майтап, Снежина е човека, който ме научи непрестанно да говоря за майките на хората. Без майтап. Значи, 2015-2014 година, когато с нея бяхме колеги в реномирания бранд SL. Най-любимия на Снежина, ние там доста често си говорихме за нашите родители от женски пол. Боже, господи. Какво бе, Снежина? Ов човек, помниш ли, когато бяхме на този ивент за World of Tanks? Европейското по World of Tanks of Event Center. 28 февруари, 2 март 2015 година. Не беше февруари. Февруари-март. Беше последен. Ще кажа, кога беше. Добре. Чай да се хванем на бас първо. Тука на баджа го няма да го еба. Да, Снежина, езика. Съжалявам, движа с много плевенчани. Е, чакай, Цецо Хевана е плевенчан. Сега ще го открия, стой. Как се казваш той? Бяха 20... Просто виж в World of Tanks Wiki или нещо такова. Еба, март е било. Февруари март беше. Аз мислях, че е по-късно. Не, тогава беше. Аз тук си гледам във Фейсбук, кога съм се спретелил с някакви хора. Беше последния... Та помниш ли на този ивент, когато Любо направихме препятствие и той трябваше с палетарката? Да, като яснахме палетарката, това беше най-великото. Ти казвам ли, всички са останали с впечатлените, че сме полуидиоти. Бяхме направили obstacle course, който се състоеше от тениска, някакви смачкани плакати, празен кашон, пълен кашон и някакви други работи. И трябваше да правим слалом за време. Снежина записа абсолютно всичко на видеоклип и има тежко компромат. Да, че бе като още това го имаш. Още ли го имаш? Снежина, разбрахме, че ти е яко тъпо в Нидерландия. Сега ще ни обясниш ли нещо друго? Ние от теб знаем много добре, че аз съм пилот от Формула 1. Въпросът е, ти пилот от Формула 1 ли си? Ще ми се, обаче... Как така ти се ще? Това ми е мечтата в живота, ама малко съм ограничена от към превозно средство. Защо? Ти имаш шофьорска книжка, от къде се помня? Ти още от Ташкена я изкара. Аз имам шофьорска книжка от 2 години вече. Да. Обаче, как... Защо не шофираш? Защото нямам кола и защото дори да имам кола, майка ми наби комплекс в главата, че не стан за нищо, че ще се блъсна на всякъде. Е, този комплекс мисля, че всичките ти близки хора сме ти го набивали. Не е вярно това. Значи, Славе, когато отидем нова година, тази година, ще надеш колата и ще видиш колко я карам. Знаеш, че няма да ходим с моята кола? Значи това ще го кажа на Калино. Да. Ама виж, сега колата ми, ако искаш, можеш още утре да дойдеш да я караш, да ме видиш най-накрая. Какво ще кажеш, а? Чакай да видя. Снежи, кажи бързо дай на дебеля. Дай на дебеля. А така, давам му Снежи. Давам на дебелако. Такова. Аз ще принципно трябва да се виждам с Криси, здравей. С Криси, здравей? Значи какво, Криси, здравей ти е по-важно от мен ли? Колко пъти... Не съм се разбрала. Колко пъти, Криси, здравей, ти е играла на лига, докато... Ни бе, после мога да отида при тебе. Ами... Ще трябва да е не по-късно от 3 часа. Демек, след 3 не можеш, така ли? След 3 не мога, да. Имам ангажименти. Какво, Калинке? Ще ти кажа после. Имам да ходя до студентски. What? Да. Ето виж, знаеш какво? Може да дойда с теб и да те закарам до студентски. Да ме закараш до студентски с моите коле? Да. Добре. Сериозно ли? Да бе, абсолютно няма никакъв проблем да дойдеш. Ама, ако се блъснеш, им я плащаш. Само искам да ти кажа, че аз... Снежина не те вижда на камерата. Какво, Снежи? 7 часа съм на балет в НДК, така че до тогава гледаш. Ти ще гледаш балет или ще танцуваш балет?
Как мислиш? Ми надявам се да гледаш. Моля се на всичко свято да гледаш. Ама знам ли? Моя ти е тупнало, то с тея пици, вате. Толкова са пици на върта, че... Обещал си ми, чакай. Даже сега ще си взема тефтера и ще напиша върта. О, съм ти обещал. Абе, не ми вкарвай думи в устата, нищо не съм обещал, ако е за пари. Каза ми! За пари ли, бе? Нищо не съм казал. Какви пари, бе? Само пари си в главата на тебе. Еми да. За разлика от на тебе, аз не въртя с пици. За пари на жените. О, тигре, тигре. Имаш ли пари? Така, добре. Значи, от колко часа казвам? В 3 часа. Ама до колко часа ще се случи? Чакай, аз там отивам за една среща. Аз не знам колко време ще ми продължи ангажимента. Е, колко принципно ти продължава една среща? Ми, между половин и 4 часа. А Калина къде ще в това време? Калина? Калина ще е с нейната най-добра приятелка, която се е прибрала от чужбина и отделя време. На каква среща ще ходиш ти? Аз ли на бизнес среща? Добре, знаеш какво? Ще дойда с тебе, в 3 часа ще точно 0-0 ще съм пред вас, така че гледайте си готов. Добре, аз може би към 4 часа ще тръгна на тебе. Ма аз си казвам 3 часа, за да имаме време да се видим, бе. Какво се правите тук, е, бати, пиклите, бате? Излезли от Ташкента вече са големата работа. Ей, доживех. Знаеш какво? Преси, слушай ме сега. Значи може да отидем по-рано в студентски град и да дадем нещо на Манджа Стрит. На Манджа Стрит? Не. Не мисля да е нищо на Манджа Стрит, Снежи. Защото има само гадни дюнери и всеки път като ходя до студентски по тези срещи ги ям. Оф. Добре, какво ще правим? Аз реално... Обещаваш ли, че няма да ми блъснеш колата? Няма да ти блъсна колата. Много, много си самоуверена. То така става. Един път става белята, нали знаеш? Не, няма наистина. Добре, вервам ти така. Значи аз ще свърша с Кристина, ще отида да си купа билет за балета. След това ще дойда до вас, ще закарам, ще видим. Ако мога, ще мога да ти изчакам. И след това може да се върнем обратно. О, Калинка Снежа ми вика да се върнем обратно на нас. Беж? Взимай го, взимай го! Е, аре де! Ще ми го в Холандия, Кристина! Не. Там нема се издържам с българския стрим, Мони. Аре, какво става с... Абе, часа защо пак е един? Защото е един часа, някакъв проблем ли имаш? Оф, аз съм... Какъв ти е проблема с часовника, ма? Аз, на мене на лаптопа ми показва, че 11.42 и аз да такава им вярвам. Е, това по... Кошче време ли? Да. Кошче време. Еми то в Холандия какво да правиш, Калина? Ставаш е така наркоман. А ти не говори за кошче време, по-друга. А тихо. Сега Снежина ще пита и ще трябва да говорим за други неща на дейлито. А дори не мога да кара кола. Мога да карам кола. Юто ще видиш как мога. Got me to... Само джипове не мога да карам, защото съм много... А баничарки караш ли? Кой? Баничарки. Значи карам баничарки, карам комбайни, карам трактори, всичко карам. Комбайни караш с месо в зъбите, нали? Еми, не казва. Значи има схемица. Има схемовица. Scheme! Снежина и scheming again! What a scheming little piece of bitch! Значи какво е това отношение? Вулгарно. Тресена. Значи ти можеш да си вулгарен към мен, обаче аз не мога да съм вулгарна към теб. Аз ще го цензурирам това в клипа. Това е страшно лицемерно. Знаеш ли какво е лицемерно, Снежина? Майка ти. Трябва да ходим на кънки. О, задължително, да. Да покажеш на Калина как се скача. Как се прави? С двата края. Ма чакай, аз никога не съм скачал на кънки. Скачал си? Никога. Не, опитвам се. С двата крака супер смешно го правиш. О, искаш ли да ти скачам с кънките на главата? Аз съм на вид. Искаш ли да ходим на кънки утре? Утре, не. Вечер. У нашата на вечеря съм. Да. Преди това съм на тази среща, както казах, която от 4 и вероятно ще продължи до към 7 и... 3 часа, what the fuck? Еми...
Може и по-малко да е. Само Господ знае. О. Ама тогава после не знам аз. Ти какво ще правиш? Аз. С приятелите си. Приятели. Ти нямаш приятели. Просто имаш много приятели. Днеска бях с тях. Какво правя? Какво? Името ми се за малко. О, да, аз не ще нагледай. Казах и, искаш ли да снимаме Daily Dog? Сега си мютва за малко. Лицемерието на този човек никой не спира да ме изумява. Снежина Пискова. Курцка за кой. Не може да каже нищо. А, не мога да кажа нищо. Гледай, всички виждаме на камерата как си говори. Просто пак няма време за мен. Как няма време за теб, лека ме? Някаква мрънкаща... Ай, обиди ме, давай. Госпожица. Е, така прави жената. Обижда мъжа си, вместо му налее ракия и да му... Да му налее ракия, спри да живееш, казах. Ако... Да се разкрачи. Работата... Не знам с какви хора си общувал за сега. Работата на жената е да се разкрачва. Не, наистина, не знам с какви хора си общувал за сега. Е, с Снежина с какви хора? А, да, Снежина, то си такъв човек ще да. Снежина, каква е работата на жената, я кажа? Работата на жената е... Да пуши куръц, точно. Не, виж, не знам каква е работата на жената, ама работата на мъжа е да млъкне. О, и слуша жената. Аз мисля, че това е работата на майка ти, Снежина. А, не, извинявай, забравих, че тя е безработна. What the fuck, man? Това беше супер рано. Това е вече като е толкова чан, че не знае на къде да се обърне и просто почва с майка ти джокшота. Ма не, смисъл, това не си да беше супер рано. If you don't know, имам хуй у бог. О, нямаш ти. Майка ти. О, станах Серафим, what the fuck? Аз съм Серафим, точно така. Празнувам имен ден на Архангел Михаил. Никакъв имен ден нямаш, Михаил. Снежина Калина ме мрази. Да. Знаеш ли кой още ме мрази? Майка ти? Майка ти. Чакай ти... Не, чакай, ние с Калина сме next level, ти не знаеш нищо. Какво си next level, бе? I'm on a new level. Калина не харесва New Wave Rap. Snoop Dogg също не харесва New Wave Rap. Калина не харесва Кек. И аз не харесвам Калина. Аз обаче много харесвам Ice Cube. Снежина, ти харесваш ли Ice Cube? Да, но... И аз. Любимия. Той е най-добрият приятел на майка ти, нали? Дали за майките, защото аз не виждам нещо по-легит. Относно майки. Хубаво, добре, така ще го кръста. Нека бъде за майките. За майките или за самодивите, обаче? Еми, вашите майки са самодиви. Това е самодива. Моите лични самодиви. Лично самодива повече. Е, това не говори добре за майките. Не, това не говори. Знаете ли хора, какво трябва да слушаме, като ходим към банка? Миле Китич, кило доле, кило горе, о. Или... Потом е с моите кола. Милиони камиони, авиони, шампиони. Копка. А ти си бомба. Дали не волиш или клопка? Дали си верна ту и що се кунеш? И око сме мене не спечулеш. Преславе, слушайте ме сега и двамата много внимателно. Слушаме, много давай, казвай какво тиш. Какво ще правим на баш нова година? Епане. Ай, това трябва да го цензурирам все. Тебе те разбрахме, господин Еблю. Не бе, не, наистина ще ходим. А, чакай, не, всъщност няма, забравих, че майка ти няма да идва с нас. Аре бе, кажете ми, това е много важно. Ами Снежина, предлагам да стоим в хотелските си стаи, да си вземем яко... Ние дори не сме на хотел. Какво? Ние дори не сме на хотел. А, имаме ли някакво общо помещение? Да, някакво кухня. Ма чакайте малко, имаше опция да ходим на новогодишна вечеря. Да, той човек ми каза. Ами, не знам, никой в живота си не съм ходил на някаква... Струва ми се странно. Значи, искам само... Чакайте сега, моля ви, млъкнете. Ще си вземем Йегер и ще си вземем... Пиеш Йегер, бе! Глупости е! Ей, дресня, няма да ми казваш какво... Аз ти изпих Йегера! Абе, мога ти изпия три пъти! Да си го изпиеш, бе! Не, просто не ми харесва. Абе, я да се моля ви се спрете с семейния скандал. Ай, моля ти се спри да ми легавиш патката с уста. Слушайте внимателно, мой бе, стига
Значи, принципно, тая къща на гости, по която отиваме, на една приятелка. Да, бе! А, да, тя Хелена каза. Така че, тя каза, че сестра има хотел и може да ходим на... там на вечеря. Защото там ще са само тя, сестра и гаджето на сестра и още там някакви двама човека. Добре. Още сме техни приятели. Обаче има врътка, че там има куверт, който трябва да се плати. Е, ти ще го платиш за всички нас. И пари е, аз нямам пари. Ми мисля, че е по 100 лева. 100 лева? Welcome to Банско, брат. Какво да ти кажа? А чакай, бе, това е за един човек за вечеря. Аз не отивам много на парк, нали сещаш? Аз отивам си посреща на 2017-та. Да има чест и да бъде този ден, на който всеки е роден. И е поел дъх за жажда. Губа майка. Това го пея всяка Коледа за Исуската. Това за Исуската? Това е като един приятел, където всяка година никога не се сеща да вземе картички за честита Коледа и винаги взима картички за честит рожден ден и просто дописва честит рожден ден за тайка Исуска. Да, да, да. Това и аз съм го правила. Най-гак. Да. Мики ден. Перо. Леле, забравих, че мога да убия мама с Библията. Бия по главата. То мина. В смисъл, та Библия буквално ми беше по-юсна с тъпу. Ами... В такъв случай аз нямам повече какво да кажа. Освен, че Снежина е пълен нещастник и нещастник не се раждаш, нещастник умираш. И Снежина обеща да ме запознае с Мариан Вълев, но не го направи. Какво? Обеща да ме запознаеш с куката! Защото каза, че Чичо ти е някакъв там на подприкритие. Да, и това не е вярно, че съм ти обещавала. Обеща ми! Не съм. Лятото ми казваше, направя всичко да те запозна с Мариан Вълев. А обикновено човек като прави всичко, той постига целите си. Тоест, ако ти не си ме запознава с Мариан... Това видя ли го? Ако ти не си ме запознава с Мариан Вълев, ти не си дала всичко от себе си, Пискова. Брат ти е по-голям мъж от тебе. Какво? Казах, че брат ти е по-голям мъж от тебе. Какво? Еми той, ако беше обещал да ме запознае с Мъро, щях да съм се запознал с него. Така му викаме. Близките му приятели. Какво ли ти ме познаваш, момче? В клуба си ден са като куката. Ой, не, как стана това? Клуба си ден са като куката. Куката, рамбуката, цупи, джуката. В клуба си. Не мога повярвам. Въобще не знам. Такива звуци издавам до майка. О, хора, много ще е яко. Да, ще разцепим до нова година. Аз все още мисля, че 4 дена са твърде много. 5 дни. Как 5 дни? Заминаваме на 29 и стръгваме на 2. Да, 4 нощувки, добре. Да, 4 нощувки, но 5 дни. Стига си дискредитирала първата ми почивка от лятото насам. Добре, няма повече. А така, извини ми се. Помоли ме за прошка. А така, защото Господ прощава, аз не мога. Това не съм те чул. Ах, този хаунд, майка му е мъжле. Боже Господи! Какво? Знаеш ли, преси знаеш какво мисля? Какво бе? Нали ме попита? Не, попита. Играми се Warcraft 3. Развитие ли? Да. И на мене. Аре, правим ги. Нямам Warcraft. И аз. Е, ние какво няма да играем на пиратски Warcraft? Може го купим. Абе, не ми се тегли гарената. Колко струваш всъщност? Ай, ти представяш се, че Blizzard продължават да печелят от Warcraft, бе. Ма знаеш на кой ми се играе? На тия къстъм картите. Дето имаме много ресурси. И няма нужда да експанваме никога. Не на развитие, ами на моднатите. Tower Defense. Да, и Tower Defense имаше едно, как се казваше? Тролва и елфи. И това е на майките любими, ма. Ма не знаеш ли го това? Няма ли да ме попиташ откъде знам? Не, защото не ме интересува. Знаеш ли го това мап? Не. Еми има един трол, има там петима елфи, нали, повече. И трола трябва да ги убие. А елфите си строят бази. А, да. Искаш ли дота едно на едно, а?
това е най-якото нещо на света, ай да го играем. След Dota, нали знаеш? Warcraft е Dota. Е, сега ще пиша майката на брав. Той чат има ли го още? Да. Ай, той чат съществува от поне 4 години, нали? Да! Мане, то има... И е активен всеки божи ден. Да, това е истинска отдаденост. Има, в момента имам 9000 съобщения, които не съм отказал, чата ми запи. Е, трябваше да са над 9000. Знаеш ли как се казва този чат? Майката на брафа му дава 5 лева за закуска и той ги изял. Има BGE, знака на тангра и една спастика отпред. И те са фашаги. Това са те, с които един път ходих на Шкембечорба, сещаш ли се? Да. Срещнахме Топ Джони и Ходи. Ма на пазар на Иван Вазов. Е, много ясно. Иначе няма да е Шкембето. И това ще бъде първо място на дейлите. Топ 38. Между другото, знаеш ли кой е пръв на това дейли днес? Знаеш ли, че не е пръв? Кой? Майка Чей? Да, Ачо е пръв. Той е открил някакви супер тайни стаи, които аз не успях да открия. Обаче трампарката е 4014. Не бе, един дето играе Binding of Isaac. Binding of Isaac. Една игра, която такива хора като теб и майка ти не могат да разберат. Но пиши, това е всичко за днес. За вас бях през офета 3 тиверов, хили сърца и до скоро. Чао, чао!